Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Рая Назарян е предложението на ГЕРБ СДС за председател на Народното събрание. Ще се разплете ли политическият възел или ще се стигне до нови избори? Показателно ще е гласуването утре в парламента. По света и у нас започва. Към днешна дата съставяне на правителство не е възможно. Само Има такъв народ се явиха на срещата с преговорния екип на ГЕРБ днес. 18 вторични труса след земетресението в Пловдив с нощи. Изпраща ли системата BG Alert предупреждение? Владимир Путин на двудневно посещение в Северна Корея за първи път от 2000-та година. Кое стои в основата на все по-близките отношения между Пхеньян и Москва? Арестуваха Джъстин Тимбърлейк, певецът бил пиян зад вулана. Вие сте с централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. На 18 юни, вторник, здравейте, аз съм Костадин Филипов. Към днешна дата съставянето на кабинет е невъзможно, обяви лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов след първото заседание на парламентарната група. Причината – липсата на конкретни резултати от двудневните консултации, на които се явиха само две от общо 6 поканени политически сили. ДПС и Има такъв народ приеха поканата за разговори, но не дадоха категоричната си парламентарна подкрепа. По-близо ли е първата политическа сила до съставяне на кабинет или не? В репортажа на Николай Минков. Часове преди откриването на 50-тото Народно събрание, 10 дни след вота, политическата ситуация изглежда така. Към днешна дата съставяне на правителство не е възможно. Утре ще предложим Рая за председател на парламента и най-спокойно ще чакаме гласуване. От гласуването ще стане ясно дали изобщо ще продължиме нататъка да преговаряме. Но ние от първия ден сме казали, че само с ДПС и някакви подкрепи, това е нестабилно, това не е за дълъг период от време. Преговорният екип на ГЕРБ очевидно не е успял да осигури към момента парламентарна подкрепа за правителство с първия мандат. Липсата на резултат от двудневните консултации разгневи Борисов. Той заяви, че ако някой смята, че на 7-ми избори може да си вдигне резултата, бърка. Категоричен е, че договорки извън преговорния екип няма да има. Тук говорим за критично състояние на държавата, време за лидери, време за отговорност, а не тясно партийни. Това е клише, но е точно така. Да си спасиш партийката, стояки в опозиция и да лаеш всеки ден от трибуната срещу тези, които се нагърбат да извадат от кризата. Еми не е честно и няма да стане. След като вчера поканата за разговори отхвърлиха ПП, ДБ и Възраждане, днес на втория ден от консултациите не се явиха БСП и Величие. Минути преди обявения час за среща на БСП с ГЕРБ от Позитано съобщиха, че изпълнителното бюро на партията е решил да не участват в консултациите и да не подкрепят правителство с мандат на ГЕРБ и на ДПС. Форматът, който ГЕРБ предлага, противоречи на разбирането за надпартийно и експертно правителство, което да извади страната от политическата и институционална криза, се казва в решението. Денят започва на БНТ. Борислав Гуцанов обяви какво правителство биха подкрепили. Имаме решение на Конгреса да не подкрепяме мандат на ГЕРБ и на ДПС. Т.е. няма как това да бъде нарушено. Дали може да се стигне до експертен кабинет, дали да бъде кабинет на националното спасение, на националното съгласие. Аз считам, че трябва да се търсят такива пътища за подобен кабинет. В момента се предлага едно обсъждане за конкретен кабинет, на който ние не можем да отидем. Но след като си вече в Народното събрание, като парламентарна група, като партия, нормално е да се търсят разговори как да функционира това Народно събрание. В точния час от ИТН се явиха на разговорите с ГЕРБ. След срещата стана ясно, че са били обсъждани политики, но не и бъдещ кабинет.
Това е първи предварителен разговор. Изобщо не говорим за правителство в момент. Ситуацията е сложна и тежка, защото страната без правителство е блокирана, от друга страна с лошо правителство понякога е по-зле. Ние от година и нещо обясняваме, че според нас най-правилният вариант е да е експертен кабинет. Колегите от ГЕРБ са достигнали до тая идея, видимо. От ГЕРБ обясниха, че разговорите с ИТН са едно добро начало. Оставихме вратата отворена за това да продължиме нашите разговори конкретно по политики. Разговори, които касаят конкретно състав, структура на правителство, конкретни имена, такива разговори не са водени. Категоричен отговор от ДПС и ИТН за парламентарна подкрепа за сега няма, обясни още Сачева. Единственото сигурно нещо на този етап е, че ГЕРБ СДС иска да направи правителство и да поеме отговорността за това да има правителство на споделената отговорност. Нито колегите от ДПС, нито колегите от Има такъв народ са изразили ясна и категорична позиция в подкрепа на правителство. ГЕРБ СДС остава на твърдата позиция, че страната има нужда от редовно правителство и смятаме, че политическата криза може да бъде решена единствено чрез действия, единствено чрез смелост и чрез поемане на отговорност. И затова сме и предложили формула, която се нарича правителство на споделената отговорност. Парламентарната аритметика показва, че ГЕРБ СДС, ДПС и ИТН събират 131 гласа. От партия Величие не се явиха на консултациите. Сачева обясни причината. Получихме писмо от господин Марков, в което той изразява желание да се срещне с господин Борисов, но такава среща няма да се състои. От Възраждане, които вчера отказаха разговори с ГЕРБ, днес обясниха защо. В момента сме в ситуация, в която ще имаме поредно евроатлантическо правителство. Заради това, че ще се прокарват политики, които не са в дневния ред на българския народ, ние няма как да го подкрепим и заставаме категорично като опозиция. Утре в 9 часа ще бъде открито 50-тото народно събрание. Гласуването за председател ще даде индикация дали този парламент може да излъчи правителство или ще се стигне до нови избори. Среща на коалицията ПП-ДБ ден преди началото на 50-тия парламент. Има ли реакция на изказването на лидера на ГЕРБ? Ще ни каже сега Виктор Борисов. Добър вечер. Добър вечер. Коалицията Продължаваме промяната Демократична България няма да подкрепи кандидатурата на Рая Назарян за председател на Народното събрание. Причината за това е, цитирам, не мислят, че е правилният човек. От коалицията обаче няма и да дадат свое предложение за председател на парламента. Това стана ясно след първата среща на парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България. Какво още заяви Кирил Петков? Нека да чуем. За Рая няма да предложим, ние познаваме добре и не мислиме, че е правилният човек, който трябва да бъде на най-високата позиция в държавата. Твърдо ли оставате опозиция? Да, твърдо оставаме опозиция. Господин Борисов трябва да понаси две отговорности за себе си. Днеска го слушаме. Първата отговорност е, че ротира, че не си спази оговорката по време на ротация и падна правителството. Втората му отговорност е, че сега е първо политическа сила и нека да си поема отговорността като стабилна партия, която има лидерски потенциал. Ние ще бъдем абсолютно готови да говорим с нашите избиратели и от тук нататък те могат изцяло да имат позиция, която да знае, че могат да разчитат. Ние ще бъдем ясна опозиция в този парламент, ще отстояваме проевропейските политики, ще отстояваме антикорупционните политики и се надявам, че нашите избиратели ще върнат своето доверие към нас. Заседанието на парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България продължи малко повече от часа. След него попитахме Николай Денков дали има напрежение и разцепление в коалицията. Ето какво отговори той. Категорично не. Напротив, всички сме мобилизирани. Ясно е, че трябва да работим заедно. И това е, което виждаме и тук на обсъжданията.
Николай Денков коментира още, че за този момент няма да каже кои са имената, които ще бъдат кандидати за заместник-председатели на Народното събрание, но една от спряганите кандидатури е името на Атанас Атанасов, а малко по-късно ще стане ясно и кой ще оглави парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България. Информация на Виктор Борисов. Благодарим ти. А сега към Позитано 20, където приключи заседанието на парламентарната група на БСП за България преди заседанието на Народното събрание утре. Там е Виолета Русенова, от която ще научим ще подкрепят ли БСП кандидатурата на Рая Назарян. Здравей! Добър вечер. След близо 3-часовото заседание тук на Позитано 20 стана ясно, че парламентарната група няма да подкрепи предложението на ГЕРБ СДС, но за сметка на това петата политическа сила ще има свое предложение за заместник-председател на Народното събрание. Това е Драгомир Стойнев. Също така стана ясно, че депутатите са решили тяхната парламентарна група да бъде оглавена от Борислав Гуцанов, каквото беше и предложението на Националния съвет, а не по-ранното предложение на Корнелия Нинова и на Коалиционния съвет, председател на парламентарната група да стане Георги Свиленски. Също така временният председател на БСП Атанас Зафиров обяви, че партията е готова да обсъжда политики, включително и да седне на масата на преговорите в лидерски формат, но тепърва очаква и предложение за това. Ето и още. Правителство няма да подкрепяме на ГЕРБ. Това е ясно изразено в решението на нашия национален съвет. Имам и конгресно решение по темата. Последователни сме през годините. Но и в писмото, което днес изпратихме до преговорния екип на ГЕРБ, ясно сме декларирали, че оставаме отворени за разговори по политики, за разговори по законодателство, за разговори по приоритетни за българското общество теми. На заседанието е присъствал и бившият вече лидер на партията Корнелия Нинова, която го е напуснала, което е породило и известно напрежение. А иначе утре парламентарната група на БСП ще се състои от 18 депутати, а не от 19, тъй като партията взе решение да изключи Калоян Методиев от парламентарната си група и така той утре ще положи клетва като независим депутат. От Позитано 20 Виолета Русенова благодарим. Върховният административен съд остави без разглеждане жалба, подадена от политическа партия Величие, против решението на Централната избирателна комисия, с което са обявени резултатите от изборите за народни представители в 50-тото Народно събрание. Според върховните магистрати, жалбата е процесуално недопустима, тъй като този въпрос трябва да бъде разгледан от Конституционния съд. НАПЕ наложила запор на 13 имота на бизнесмена и идеолог на партия Величие Ивелин Михайлов, научи по света и у нас. Самият Михайлов отказа коментар. От портала за електронни услуги на приходната агенция става ясно, че Михайлов е в списъка на длъжниците с неуредени публични задължения и дължи близо 309 000 лева. От НАП официално заявиха, че цялата информация е на сайта на агенцията и в портала за електронни услуги. Дружества, в които Михайлов е прекратил участието си, пък дължат 340 000 лева. Според наши източници, един от запорираните имоти е бив шпионерски лагер край Староселец. Според местни хора, Михайлов искал да изгради там селище за юрти и дори искал да откупи общински имот за паркинг на комплекса. Преди седмица шефът на НАП Румен Спецов разпореди проверка на фирмите на Михайлов и хората, които стоят като лица зад партия Величие. Тогава Спецов уточни, че има образувани производства по подадени сигнали от преди няколко месеца за наличие на финансови схеми и измами. Няма пострадали хора и щети след вчерашното земетресение. Пловдив е региона от 4,3 по Рихтер. Хората, които попаднаха най-близо до епицентъра, преживяха тревожни часове. Започна спешна проверка на язовирите в региона. От сейзмологичния център на БАН регистрираха 18 вторични затихващи труса. От Димитър Димитров сега ще научим, притеснени ли са още хората. Добър вечер, Митко.
Здравейте! Вторични трусове бяха отчетени от сейзмолозите и днес на обед. Последният с магнитуд от 2,8 по скалата на Рихтер в района на село Боянци, само на няколко километра от епицентъра на основното огнище. Земетресението с нощи от 4,3 степен усетихме силно и тук в Пловдив. Много хора, особено по високите етажи на блоковете, са се стреснали от тътена и силните вибрации. А днес нашия екип беше в Асеновградския квартал Долни Воден, където беше локализиран епицентъра на земетресението. Бяхме и близкото село Крумово. Това, което научихме е, че през деня са направени проверки на язовири в региона и е било оценено тяхното състояние. Инспектирани са три водоема, за да се установи има ли компрометирани от трусовете съоръжения. Всяко земетресение в района на Асеновград и Пловдив събужда тревоги и притеснения, защото земята тук се люлее често и все още е неспокойна. Ситуацията обобщаваме в следващия репортаж. Трусът е бил на дълбочина от 5 км близо до най-западния квартал на Асеновград, потвърдиха сейзмолозите от БАН. Хората от Асеновградския квартал Долни Воден, които се оказаха най-близо до епицентъра на земетресението, днес са много по-спокойни. От общината обаче предприеха спешна проверка на езовири в региона. Това, което направихме като инспекция по езовирите, включително езовира тук в квартала Долни Воден, който се говореше, че в честнощното земетресение, по-силното епицентър е бил близо до Долни Воден. Състоянието им е нормално, няма констатирани някакви повреди, притеснителни неща в момента няма. В асеноградското село Крумово хората се опитват да не се поддават на паника, но не крият притесненията си, че само година след последния силен трус земята пак се люлее. Първо да гръмна някакси и после затреси. И това е. Кратко беше. Бях точно на третия етаж и това мога да кажа, че доста така краката се разтресаха, като не беше много силно, така го почувствах аз. Мислех, че ще продължи. Човешко е да се стресираш малко, но как да ви кажа, пак свикнали сме тук. През целия ден кмета на Крумово разговаря с хората, за да се увери, че няма щети. Споделя, че семейството му също дълго ще помни земетресението. Дъщеря ми малката го усети 2-3 секунди преди да разтресе. И изведнъж извика истерично: мамо, гушка, и тръгна през масата да отива към нея. В момента, в който се гушна в нея, за да бучи и да тресе. Сейзмолозите обясняват, че района на Асеновград попада в зона с повишена активност и през последните години подобни земетресения са обичайни. А земята продължава да се движи. До момента са регистрирани 18 вторични труса. Тези вторичните трусове са предимно слаби, неосезаеми за хората, по-голямата част от тях, и вероятно ще продължат и през следващите седмици. Голяма вероятност е да бъдат по-слаби, но не е изключен да се реализира и някое друго по-умерено земетресение с магнитуд около 3. А надеждите на хората са земята под краката им скоро да се успокои. Защо обаче някои хора от Пловдив и региона са получили съобщение на телефоните си малко преди вчерашния трус, а други не? Провери екип на Посвета и у нас. С нощи някои жители на Пловдив получават съобщение на телефоните си. В същия момент, който стана земетресението, и телефона почна да пищи. И оттам разбрахме, че 4,5 пищи. Не всички обаче са известени. Моя телефон, аз съм от старите телефони. Не съм още, не съм модерна баба. Получихте ли известие на телефона? Не. От дирекция пожарна безопасност и защита на населението уточниха, че съобщението не е дошло от системата BG Alert, а е функция в някои смартфони, разработена от Google и внедрена в Android. Тези известия се получават от потребители, които са с активирано местоположение на устройството и са активирали тази услуга. Така че това е най-вероятната причина те да са получили този вид извести. Тази система няма нищо общо с националните органи, местните органи, и тези съобщения се получават автоматизирано. Няма човешка намеса и одобрение от страна на националните органи. Националната система за предупреждение за бедствия BG Alert работи вече трети месец у нас. Тя обаче предупреждава за бедствия, които могат да се прогнозират, като наводнения, силни ветрове и други. Земетресенията не са сред тях. Няма системата как да бъде използвана за предупреждение преди да се е случило някакво земетресение. Точно поради тази причина, че известията не са автоматизирани, винаги се взима, пристига информация, взима се решение от компетентния орган и след това се разпространява самото съобщение. Така че няма как хората да получат известие от системата BG Alert преди случило се земетресение.
Специалистите уточняват, че системата BG Alert няма нищо общо с така наречената сиренна система, а е допълнителен канал за разпространение на важна информация до хората. След опустошителната градушка в Нова Загора и околните села са засегнати много от покривите на къщите. Фирми пристигат в региона, за да предлагат услугите си за ремонт. Според хората в Нова Загора обаче, сред тях има и измамници. Гастролиращи майстори на покриви искали по 30 лева на квадратен метър, но само за труда. Коронният им номер е да разкрият част от покрива, след което да започнат да искат още пари. Почват сега, ще видим това, качиха се горе на къщата. Това ще сменим, но тук това ще разкрим, после тук ще това и аз викам стига до тук, защото преди години в село ми бяха такава мизерия направили, ми свалиха улуците навсякъде и им отказах. Вече има и примери за недобре свършена работа. 6000 лева му взимали на човека, без да му подмазят капаците и едва вика го изгоня. От община Нова Загора призоваха хората да бъдат бдителни при избора на фирма, която да им ремонтира покрива. Най-голяма е опасността при възрастни и самотни хора. Заедно с полицията разясняваме абсолютно на всички граждани да внимават, да проверяват хората, да питат за къде са работили, да си направят проверка, дали са сериозни майсторите, защото в крайна сметка от това бедствие не трябва да влизат в друго бедствие хората. За да избегнат неприятности с непознати майстори, които сега масово си предлагат услугите, мнозина в Нова Загора предпочитат сами или с помощта на роднини и приятели да се справят с ремонтите след бедствието. Роднини и приятели спомагам и няма проблем с това нещо. Това ли е най-сигурният начин да се избегнат измамниците? Ами сигурно да. Аз не съм търсил фирми, нищо. Приятели като дойдат, няма каква фирма да търси. Комисия описва пораженията по имотите по график, а сумите, които ще се изплащат, ще бъдат според нанесените щети. Дори еднократната помощ, която се предоставя от Агенция социално подпомагане, тя също няма да бъде на калпака, ще бъде съобразно имотно състояние, здравословно състояние, щети нанесени в имота. До 10 дни общината трябва да приключи описа на щетите по имотите в града. Въпреки че десетки хиляди декари и земеделски площи бяха поразени от градушка в последните седмици, не се очаква недостиг на плодове и зеленчуци на тържищата у нас. Това увериха от стоковата борса в Пловдивското село Първенец. Прогнозите за цените обаче не са толкова категорични, тъй като пазарът зависи от вносната продукция от Гърция и Турция. На този етап скъпи остават дините, черешите и чушките. Катерина Матева от Войводиново днес за първи път предлага диня. Цената при нея е 1,50 лв. За килограм, макар че на места гони 2 лева. Надява се да продаде стоката и все пак да успее да покрие разходите си. Как определяте цените? Според зора. Ето, тие домати не са за тази цена, ама имам повечко, кът бера и ги намалям. Другаде, ако идиш, тие домати са 8-10 лева. Определям се, че имам повече количество и се намалям цената. Аз съм си. На най-голямото тържище в района на Пловдив доматите на едро струват между 2 лева и 3,80. Пресният картоф е паднал под лев. Краставиците и пиперът са около 1,50 лв. Вследствие на градушките за тези земеделски стопани, които са засяли пипер на открито, възможно е да има някакво задържане на цената. При черешите цената е висока, заради това, че няма работници, които да берат черешите и това оскъпява доста продукцията. И все пак, дори черешите могат да се спазарят на по-ниска цена. Ако вземеш повече, ще те намали малко. На 2,50 ще вземем. Тази стока днеска е гледат и утре тя днеска трябва да се продаде. Тук не може да има спекула. Въпреки отстъпките, клиентите навсякъде се броят на пръсти. Черешите, още са скъпички, ягодите. Но има някои неща, които може да се купат и от тук. Краставиците, например. Взимам си от едно и също място, от един и същи човек. Знам, че е хубава стоката. Хора няма, както погледнах, целият пазар няма никой. За нас е трагедия. На борсата край Първенец прогнозираха, че заради вносната стока българските плодове и зеленчуци ще поевтинеят. Останалите важни новини за 2024-та. България ще вложи за отбрана 2,18% от брутния вътрешен продукт, което е над 4 милиарда и 200 милиона лева. Това показват данните на НАТО. Военният бюджет на повече от 20 държави от Алианса вече надхвърля 2% от брутния вътрешен продукт. Това заяви генералният секретар Йенс Столтенберг, който е на посещение в Съединените щати. За посланията и предупрежденията, които генералният секретар на Алианса отправи от Съединените щати, обобщава Биляна Бонева.
Сегашна Европа е различна от Европа преди 4 години. Доказва го и статистиката. През 2021 само 6 държави от НАТО са отделяли за отбрана над 2% от брутния си вътрешен продукт. А сега 23 страни са надхвърлили този процент. И причината е войната в Украйна. Все повече и повече съюзници инвестират в нашата сигурност. Над половината от разходите, които България отделя, са предназначени за военния състав, а над 30% за военно оборудване. Тази година военния състав у нас ще бъде почти 27 000 души. Най-висок процент за отбрана отделя Полша – над 4% от брутния си вътрешен продукт, следвана от Естония и Съединените щати. С най-ниски военни разходи са Канада, Белгия, Люксембург, Словения и Испания. Заедно ще възпрем по-нататъчната руска агресия. Приехме Финландия и Швеция в Алианса и укрепихме източния фланг на НАТО, за да покажем ясно, че ще защитаваме всеки сантиметър от територията на НАТО. За да се установи стабилен мир, доставките на оръжия за Украйна не трябва да спират, призова генералният секретар на НАТО. Може да звучи като парадокс, но пътят към мира – това са повече оръжия за Украйна. Традиционно Китай не попада в фокуса на НАТО. Няколко седмици преди срещата на върха на Алианса обаче Пекин се оказа на прицел. Йен Столтенберг предупреди Китай, че не може да поддържа едновременно добри отношения с Русия и с Запада. И трябва да плати цена за подкрепата си към Кремъл. Имаме големи опасения заради оръжията, с които Китай снабдява Русия. Около 70% от оръжията, които Русия внася, са от Китай. 90% от микроелектрониката е внос от Китай и това помага на Русия да поддържа отбранителната си индустрия. На 9 юли лидерите на НАТО ще се съберат във Вашингтон, за да отбележат 75 години от създаването на Алианса. Очакванията от форума са много, особено за Киев. Освен решение за укрепване на отбраната и Украйна се надява да получи и ясни послания за бъдещето и членство в Алианса. Премиерът в оставка на Нидерландия Марк Рюте е почти сигурният наследник на Йенс Столтенберг на поста генерален секретар на НАТО. Словакия и Унгария, които досега бяха против неговата кандидатура, промениха позициите си и го подкрепих. Единствената държава, която остава против, за сега е Румъния. Очакванията са преди срещата на върха на НАТО във Вашингтон, която е през юли, Алиансът да е обявил кой ще е новият генерален секретар. За да бъде избран, той трябва да получи единодушната подкрепа на всички 32-ма съюзници. Още от кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. На лидерската среща в Брюксел бяха обсъждани не само важните позиции в Европейския съюз, но и в НАТО. Часове след срещата, словашкият президент Петър Пелегрини обяви подкрепата на страната си за Марк Рюте. Другата държава, която беше против Унгария, също промени позицията си. През годините отношенията между Рюте и Виктор Орбан, двамата най-дълго управлявали премиери в Европа, не винаги са били добри. След разговор на 4 очи с нощи, Рюте обяви, че миналото е забравено и двамата гледат в бъдещето. В замяна на подкрепата, Орбан е поискал потвърждение, че Унгария няма да участва във военната помощ на Алианса за Украйна. Това беше договорено по-рано този месец на среща между Столтенберг и Орбан в Будапеща. Разговарях с Виктор Орбан, разговорът беше добър. Обсъдихме посещението на Йенс Столтенберг в Будапеща. Наясно съм какво точно беше обсъждано там и ако стана генерален секретар на НАТО, ще се придържам към същата линия. Виктор Орбан ще получи от мен и гаранции черно на бяло на хартия. Беше добър разговор. Аз съм умерен оптимист. Няколко часа по-късно Виктор Орбан получи писмените гаранции и потвърди подкрепата си за Марк Рюте. Договорихме се унгарски персонал да не участва в дейностите на НАТО в Украйна и да не се използват унгарски пари в подкрепа на тези действия. Следващата ни стъпка е да гарантираме, че ще издържим изпитанието на времето. След вчерашната среща в Брюксел, премиерът Марк Рюте потвърди, че напълно подкрепя това споразумение и ще продължи да го спазва, ако стане генерален секретар на НАТО. В светлината на това обещание, Унгария е готова да подкрепи Рюте за генерален секретар на НАТО.
Мандатът на Йенс Столтенберг изтича през октомври тази година. Рюте вече има подкрепата на всички съюзници, с изключение на Румъния. Президентът на страната Клаус Йоханис също се кандидатира за поста с мотива, че източноевропейските държави трябва да бъдат по-добре представени в НАТО. Йоханис обаче не беше подкрепен от никоя страна. Руският президент пристига на двудневно посещение в Северна Корея. Владимир Путин отива в Пхеньян за първи път от 2000-та година. Връзките между Русия и Северна Корея са във възход от началото на войната в Украина. Миналият септември Ким Чен Ун предприе едно от редките си пътувания зад граница. Влакът на севернокорейския лидер стигна до космодрума Восточни, където Ким се срещна с Путин. Какво привлича така силно Пхеньян и Москва? Обобщава Милена Танасов. Остаряло въоръжение, нови технологии и продоволствена помощ. Те са в основата на все по-близките отношения между Русия и Северна Корея. Снарядите от съветско време се превърнаха в неочаквано ценна разменна монета за Пхеньян, особено след като се оказаха решаващи за печеленето и удържането на позиции във войната в Украина. Старата артилерия предизвика нов интерес от страна на Кремъл към севернокорейските военни запаси. А Ким Чен Ун получи онова, от което изолираната му от санкции страна се нуждае най-много – нови технологии за сателитната и програма и храни. Съвсем логично, в навечерието на визитата си Владимир Путин изрази убеждение, че Русия и Северна Корея ще укрепят доверието и ще се обединят срещу натиска на Запада. Това, което ни тревожи, е задълбочаването на отношенията между тези две страни. И не само заради въздействието, което това ще окаже върху украинския народ, тъй като знаем, че севернокорейски балистични ракети продължават да се използват за нанасене на удари по цели в Украина. Но и защото може да има някаква реципрочност, която да засегне сигурността на корейския полуостров. Няколко часа преди посещението на руския президент, севернокорейски войници за кратко преминаха на южнокорейска територия, но след произведени стрели от южнокорейската армия се върнаха обратно. А от Кремъл обявиха очакванията си, че утре Москва и Пхеньян ще подпишат важно споразумение за стратегическо партньорство, което ще отразява геополитическата ситуация в света и в региона. Сътрудничество, което едва ли ще направи света едно по-спокойно място. На сегашния етап не мисля, че има друг начин за въздействие, освен да се засили съюзът Южна Корея, Съединените щати и да се засили дипломатическият натиск срещу Северна Корея и Русия чрез интензивен диалог с Китай и международната общност. Следващата спирка от азиатската програма на Владимир Путин е Виетнам. Новият закон за мобилизацията предизвика разделение и негативни реакции в Украина. Специални военни служители издирват мъже, които подлежат на изпращане на фронта по гари, заведения, а и на улицата и ги водят в наборните служби. За опитите на някои украинци да избегнат мобилизацията, разказва Емилия Запартова. Половината от гостите на крайбрежната сватба в Одеса на Сърхи и Таня не са дошли. Причината – мъжете могат да бъдат повикани на фронта. Младата жена е загубила баща си при Авдеевка и сега се страхува за съпруга си. Не искам това да се повтори в семейството ми. Закон, прият през май, задължава всички украински мъже между 25 и 60 години да се регистрират в електронна база данни, така че да могат да бъдат повикани да служат. Анатолий и Олексий правят проверки по улиците за такава регистрация. Някои се държат агресивно, други бягат от нас. Патрулът обаче среща или прекалено млади мъже, или такива, които са негодни за военна служба. Други просто се крият, като IT-специалистът Вова, който проверява в телефона си за предупреждение дали наоколо няма военни. Казва, че никога не е държал оръжие и няма да бъде полезен на армията. Не излизам навън, освен ако не съм с дъщеря ми. Те не вземат хора с деца. Към подобни страхове Влад, който е воювал в Донбас, се отнася с презрение. Тези, които се крият, не ги смятам за мъже. Какво чакат те? За тези, които избягват закона, достъпът до обществения транспорт вече е невъзможен. Същото важи и за ресторантите и магазините. След обявената мобилизация зачестяват случаите на бягство от страната на мъже в наборна възраст. Според статистиката, всеки ден десетки правят опити да избегнат влизането в армията, като пресичат границата най-вече в посока Молдова и Румъния.
Председателят на ВМРО ДПМН и мандатоносител Християн Мицкоски внесе в парламента на Република Северна Македония състава и програмата на правителството си. В събота парламентът ще гласува новия кабинет. В новото правителство ще има 23 министри, от тях 5 вице-премиери, 3 от ВМРО ДПМН и 2 от албанската коалиция ВЛЕН или Заслужава си. Тимчо Муцунски е номиниран за външен министър. Той е заместник-председател на ВМРО ДПМН, бивш кмет на община в столицата Скопие и отговаря за международните връзки на партията. Албанецът Орхан Муртезани ще отговаря за европейските въпроси. В състава на правителството влизат и 2 министри от движението ЗНАМ. Като приоритет в програмата на новото правителство Християн Мицкоски посочи борбата с престъпността и корупцията. А у нас най-голямата група в Столичния общински съвет с обвинения към Общинската избирателна комисия. По думите на Борис Бонев, тя се използва с политически цели за отстраняване на неудобни и за подмяна на вота на избирателите. Повод за думите му са 2 сигнала срещу кмета на район Илинден, Емил Бранчевски. От ОИК заявиха, че в конкретния случай няма лично отношение към Бранчевски и разглеждат сигнали срещу още 2 кметове. Единият сигнал срещу Емил Бранчевски е за учредяване на фирма в Великобритания. Създаването на тази фирма е станало без мое знание, без мое съгласие, чрез кражба на личните ми данни, а това е престъпление. И аз като гражданин и като кмет искам да разбера кой е извършител. Вторият сигнал е за продължаване на трудови правоотношения с болница в Германия. За обвинението, че все още изпълнявам някакви трудови дейности като лекар в Германия, и че имам договор с една болница, в която всъщност не работя от 2019 година, аз ще приложа и договорът ми за напускане към комисията. Това е абсолютно несъстоятелна жалба. Господин Бранчевски, отдавна е известно, че има такива сигнали срещу него, тъй като те вече са разглеждани на заседание на Общинска избирателна комисия и съответно са предприети съответните действия за събиране на изложените в сигнала твърдения. От най-голямата група в местния парламент отправиха обвинения към Общинската избирателна комисия. Смятам, че Общинската избирателна комисия се използва с политически цели за отстраняване на неудобни, за реваншизъм и за подмяна на вота на избирателите. Очевадно е, дори за децата е ясно, че Общинската избирателна комисия има за цел да обслужи конкретен интерес и да подмени вота на гражданите с моето отстраняване. От Общинската избирателна комисия заявиха, че отношението към Бранчевски не е лично и разглеждат сигнали срещу още 2 кметове, че са съдружници в търговски дружества. Кмета на район Искър и кмета на район Оборище подадени за несъвместимост, така че не мисля, че твърденията, които са изложени днес, са правилни и верни съответно. След като кметовете получат уведомленията с сигналите, имат 3-дневен срок да предоставят възражение. После Общинската избирателна комисия трябва да се произнесе с решение също в 3-дневен срок. Нов арест беше открит в Петрич. Сградата на бившата казарма е преустроена и вече ще служи за следствен арест, както и пробационна служба. Капацитетът е за 30 души. Арестът отговаря на всички европейски изисквания. Има зала за физически упражнения, както и кабинет за психолог. Скоро предстои откриването на новия и модерен затвор без решетки край Дупнишкото село Самураново. Всички места за задържане и залишаване от слова са значително подобрени. Нямаме места вече, които не отговарят на всички европейски изисквания. Комитета на министрите при Съвета на Европа оцени високо дейностите, които се извършват по подобряване условията в местата за лишаване от свобода и прекрати засиления мониторинг, който се извършва от 2015 година насам по отношение на България по делото Нешко срещу България. 40% от българите са с затлъстяване, показват данните от представително социологическо проучване на агенция Тренд, а с най-високата първа степен на заболяването са 25% от хората. Лоша е тенденцията и при децата. България се нарежда на второ място в Централна Европа по разпространение на затлъстяването. Болестта се отчита при все по-малки деца на възраст между 3 и 4 годинки. Преди 3 години Светла Александрова тежи близо 110 кг. Само за година е качила 30. Тогава започва нейната борба.
Както започнах да се лекувам, разбира се, терапията от лекаря е съобразена с движение и с здравословен начин на хранене, което постепенно в период от половина една година успях да сваля над 20 кг още за първата година на терапията. От сега нататък се борим вече с допълнителните килограми, които остава да свалиш до паметта на теглото на самото ти тяло. Затлъстяването, освен медицински, е икономически проблем. Според статистиката, само за година то струва на страната около 500 милиона лева. Говорим за разходи на Национална здравноосигурителна каса, които са изплатени за лечението на заболяванията, свързани с затлъстяването, а именно сърдечно и мозъчно-съдови заболявания, артрити, различни форми на ендокринни заболявания, сред които и диабет. Говорим същевременно и за социалната му цена и именно разходите на Националния осигурителен институт, дните отсъствие от работа, издадените болнични листове, всичко това, което се натрупва. Наднорменото тегло основно е заради лоши хранителни навици и липса на физическа активност. При децата се наблюдава във все по-ранна възраст. До 2000-та година в България то беше 7 годишна възраст. Сега е около 3-4, слиза надолу. Тоест все по-малко малки деца се засягат. Родителите трябва да разберат, че детето трябва да не бъде ограничавано в своята активност в тази възраст. Трябва да има някой, който да бяга, да му прави безопасна средата сред него и трябва да се намали времето за сън в деца. Според лекарите, COVID-пандемията е оказала значително влияние върху затлъстяването при децата, тъй като тогава движението им е било ограничено до минимум. Носителят на 6 награди Грами поп-звездата Джастин Тимбърлейк беше арестуван за шофиране в нетрезво състояние. Още днес Тимбърлейк се яви в съда, където официално му бяха повдигнати обвинения, че е шофирал под въздействие на алкохол. Полицията в щата Нью-Йорк не коментира обстоятелствата около задържането му. Певецът има планирани 2 концерта в Чикаго този уикенд и още 2 шоу-програми в град Нью-Йорк следващата седмица. 43-годишният певец трябваше да започне и световно турне за шестия си албум. В миналото Джастин Тимбърлейк открито е говорил, че е търсил помощ за злоупотреба с алкохол. В щата Нью-Йорк наказанието за шофиране в нетрезво състояние може да достигне до 1 година затвор, глоба от $1000 и отнемане на шофьорската книжка на звездата за поне 6 месеца. Емисията ни завърши. Приятна вечер. Довиждане. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.